Ами така, вече не съм на хладилника, на кръстовището на улица Кюстендил и улица Дойрол съм. Ето тук срещу мен идват тролейте от към площад Тручи и от към булевард България и завиват натам към Боро и Бъкстон. Това, което исках да направя, е репортаж от ремонта на улица Тодор Каблешко в Гоце Делчев. Само че развалих онзи влог, защото по погрешка бях дал максимално зум вместо минимум зум на обектива и направо го изтрих, защото не ставаше нищо от него. Но не искам да оставам без този материал. Много бих искал да направя този репортаж отново и затова тръгвам и се придвижвам пак натам. Към улица Тодор Каблешков, за да ви покажа за какво става въпрос. Няма да ви лъжа. Картинката е доста неприятна за ремонт, на който му беше поставен срок 14 септември. Да съм сигурен, че този път всичко е наред. Ремонтът е до никъде. Сега ще видите за какво става въпрос. Къде си бе, човече? Он си завиваше наляво. И майче беше без мигач. Майче го пуснал в последния момент. Това е 20-та поликлиника вдясно. Ето го. Не, 36-то училище беше долу, това е друго. Това е нещо друго. Детска градина ли е това, не знам. Май да. Девятката, вече и на осмицата. ...204 почива сега, тук му е последна спирка. Той идва от булевард Гоце Делчев, завива тук наляво по генерал Стефан Тошев, след това завива тук по Тодор Каблешков надясно и след това по булевард България по маршрута си. Вече сме на Тодор Каблешков. След малко ще дойде кръстовището с
Всъщност разширението изграждането на второ платно на Тодор Каблешков започва тук от България мол, където вече имаше изградено такова платно, тук до кръстовище с булевард България. И нататък стига до улица Луи Айер, което се намира точно след бившето вече тролейбусно и автобусно обращало на последната спирка на ЖК Гоце Делчев. Очаквах, че ремонта ще е придобил форма, но намирам точно обратното. Намирам една строителна площадка, недовършена, дори не цялата настилка навсякъде е положена. Да не говорим за улично осветление, контактна тролейбусна мрежа и други детайли от картинката. Давай, давай! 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 Ами беше по-добре да го пусна, защото аз така и иначе мога да се филтрирам пред него. Защо да го задържам? Да му направя жеста. Надявам се няма да ми спадне батерията, защото искам да направя още една част след това. След това се отправя към парка, към западния парк, за да си снимам влаковете. Надявам се да имам време за това, защото вече е 5 без 5 след 40 минути влака, 5, 6, 11 влака за Петрич. Ама ако не снимам него, то със сигурност ще снимам влака за Дупница. Влака за Дупница е по-интересен, там може да бъде и 46-ца. Там слагат какви ли не разни вагони, каквито излязат. Докато влака за Петрич си е стандартизиран. Винаги е червена шкора и винаги е с сини вагони. Сините вагони са преправени в България от кушет вагони, от спални вагони. И поставени са им климатици, автоматични врати с блокировки и разбира се обновени и освежени от всякъде. Като да нямат проблеми. Има два проблема всъщност. Първият проблем е, че климатиците им са слаби и вторият проблем е, че след имат някакъв генерален проблем с талигите и ходовата част. Развият ли над 80 км в час, започват някакви адски вибрации. Ето тук започва новата отсечка и продължава натам до онази бензиностанция Петрол, която се вижда в дъното. Извинявам. Тя е точно до кръстовището с Луи Айер, непосредствено до последната спирка, бившата последна спирка вече, по обращалото на тролеите и автобуси. Тук са поставили улично осветление, горе-долу изглежда завършено, но нататък към обращалото е много зле. Междувременно има един проект, който от години отлежава за трамвайно трасе по улица Тодор Каблешков. От Тодор Каблешков нататък на запад продължава в булевард Овча купел. Да се направи продължение от булевард Овча купел насам до Гоце Делчев. И това беше едно от нещата, заради които имаше критики, че се пренебрегва този проект и окончателно се загробва, така да се каже. Защото е ясно, че веднъж като се направи сега улицата, след това никой няма да иска да разкопава и да разбива наново, за да стои трамвайното трасе. Ето това е.
това е вида на ремонт. Погледнете го и го оценете сами. Това трябваше да бъде завършено по срок на 14 септември. А по всичко изглежда, ще видите и напред, че ще го чоплят поне до края на тая година. Ма добре бе, хора, поставайте си реалистични срокове, когато си поставяте срокове, ги изпълнявайте. Това, което виждам като подобрение, ще са сложени бордюри с прокарани от точни канали през тях, т.е. няма да има шахти крайно вдясно, които да бъдат газени от трафика и да се стига до пропадане на шахтите в последствие. Това е добре. Първия ремонт в София, в който се ползва тази технология. С изключение на ремонта на площад Независимост, то не съвсем площад Независимост, конкретно зоната на кръстовището между княгиня Мария Луиза и Тодор Александров. Там бяха сложени такива бордюри с отточни канали през тях. Ето тук беше опръщалото. Ето, виждате какво е положението. Трапове, разровено, няма настилка, няма нивелация, няма нищо. А ето това е тук в дъното. Това е улица Уяер, до тук трябва да бъде разширението. Виждаме до къде е стигнало, за съжаление. Така, ами да потеглям наобратно. Престроих се в правилната лента, за да не преча на евентуални, които ще завият надясно. Макар че не виждах такива за себе си и все още няма. Тук вляво имаше един паркинг и една гумаджийница и автосервис. Спомням си, че в края на май месец, някъде на 28 май, ако не се лъжа, трябваше да карам баща ми рано на работа. И след това реших да дойда насам. Тогава ми беше блокирана все още гаражата врата на мазето. Не можех да си изкарам моторите. А и така или иначе, след като веднъж бях тръгнал с колата, най-лесно ми беше да си продължа пътя. И бях паркирал точно там. Ще бъда толерантен към него. Веднъж ми изпревари, аз няма да го изпревам втори път. Да му върна жеста. Защото след като е по-бърз на практика, нека
по-безпрепятствено. Той ми направи жест, като ме изпревари безопасно. Вече е далеч пред мен. На го видях, направо ли продължи, завили по булевард България, но както и да е, това няма значение. Мисля, че фазите тук са заедно, така че няма проблеми. Спомняте си, тук в последните години имаше ремонти тук на булевард България на няколко участъка. Първо беше между Иван Гешов и булевард Гоце Делчев, след това беше миналата година между Иван Гешов и булевард България. Тая година имаше в началото на тая година, по-рано тая година, пролетта, имаше от Гоце Делчев насам. Обаче виждам, че тук не са покрили цялото кръстовище, което не ми изглежда много добре. Сигурно не са искали да затварят улицата, но пилците се броят на есен, има една приказка. На никой сега не му дреме какви са били проблемите, свързани с затварянето на улицата от Кабрешков тогава. Всеки ще иска кръстовището да е направено хубаво и качествено и всеки ще вижда как не е така в момента. Не са заедно. Не са заедно, хубаво се изместих аз. Следващите трябва да сме ние, да. Това е улица Генерал Стефан Тошев вдясно, откъдето дойдох. Само че аз няма да зададим този път по нея, ще продължа направо и ще се включва в Цар Борис III. Или хайде да не се мъкна втори път през Паветата, ще мина през Никола Мушанов и булевард Овчекото. Покрай автогарата. Вече не мога да се престроя в ляво. Изпуснах си възможността да го направя. Тези бяха наспирали идиотски. Както казах онзи ден в петък, аварийните линии с нищо не ти дават право да спираш като идиот. Иначе хванах си 13.06, беше точен по разписание. Така че двете неща, които ги търсех за днес, си ги хванах. В принцип, събота и неделя е времето, в което трябва да се гонят интурата, защото при витошките линии режимът е по-различен. Те са с повече коли в събота и неделя и в празнични дни и с по-малко коли в делнични дни, за разлика от нормалните
от нормалните обичайните линии от градския транспорт. И пред седмицата търсенето на Интуро е доста по-трудно. Така че трябваше да отида днес и да се опитам да ги хвана. Хубавото е, че ги хванах и двамата, макар че в определен момент бях несигурен дали ще стане. Само да ми продължиш направо към Овчия купел с това наслада да го пушиш. Аз да се справя с него. Силно се надявам да не ме изпревари. Ето това също. Тук кръстовището тук от тая страна е Тодор Каблешок, от другата насреща вече е булевард Овчия купел. Това кръстовище също беше реконструирано тук преди няколко години. Това беше това платно. Беше единствено, от другата страна нямаше платно. И беше много тегаво движението тук, защото трафика е голям, немците бяха малко. Беше ужасно кръстовище. Сега е много по-добре. Знаете ли защо кривна така? Имаше болт. На земята имаше коварен болт. Дано не се е забил в задната гума. Айде, с предната гума го избегнах. Това е резервното обръщало на стадион Славия. Ето и банята в Овчия купел, пълна развалина, за голямо съжаление.